човек, който се е доказал в годините като изключителен политик и в последната година работи много по русенски теми. Смятам, че отново ще получим подкрепата на русенци, ще бъдем сред тях всеки ден по време на кампанията, не за да обещаваме, ами да покажем какво сме направили през тези години и какво искаме от тук нататък реално да продължим, какви стъпки предстоят. Втора в листата е Рена Стефанова, а третия е Иван Белчев. Доскорошният областен управител Данаил Ковачев е под номер 5 в листата. Цел минимум нямаме. Цел максимум е да вкараме максимално количество народни представители, така че да бъде нашия начин на мислене, отношение към управление на държавата, представен по един максимално добър начин, така че да се наложим като мнозинство, което да диктува дневния ред на парламента. Знаете, че без това няма как да се случат каквито и да било реформи. Така че това ни е програмата максимум и я преследваме с цената на всички усилия, които имаме възможност да положим и с всички лишения, които всеки от нас търпи като ограничения в личния си живот, защото за нас развитието на обществото в правилната демократична посока е цел номер едно.